няма да бягам от това присъствие, приятели. Защото аз ако съм отделен от това присъствие, от тази сила, от това помазание, от това децата ми да бъдат благословени, и аз ако се оттегля от това присъствие да пребъдвам в него, децата ми ще бъдат проклети, семейството ми няма да бъде добре. Вой от Исус Христос ние сме нищо. Отделени от Господ, казва Бог, ние сме нищо в този свят. Вой от Него може да има хазарт, от дръпни се, да има машини, финансите на семейството му да отиват в машините, на неправилните места. Отделени от Исус Христос, алкохол може да надвие на тебе. Халелуя! Отделени от Исус Христос, наркотиците може да наделяват над нас. Отделени от Исус Христос, картите може да влияят върху живота ни. Отделени от Исус Христос, можем да кажем: аз съм много близо до Господ, имам всичко, децата ми са добре, имам хубава кола, имам хубава къща, не ми трябва нищо. Бог казва така: глупецо, тази вечер ще дойда да изискам душата ти. Какво ще направиш с всичко това, което си натрупал? Всичко е суета и годене на вятър. Отделени от Исус Христос, отделени от Господ, Божията река няма да е върху него да го пази. Колкото и да е силен баща му кой, това още един път колко да е. Колкото и да е силен, не може да го пази, ако ръката на Господ не стои върху него. Той отива на училище, не може баща му и майка му да ходят след него. Може да го предава в ръцете на Господ. Но отделени от това присъствие, може дявола да влезне в живота ни. Алелуя! Отделени от Исус Христос, можем да кажем: на мен е достатъчно, отивам неделя на църква, моля се, постя всяка неделя, чета Словото, не спирам да слушам песни, това ми е предостатъчно. Аз ви казвам, че не е достатъчно. Отделени от това присъствие, умираме и погиваме. Бог да ни благослови. Това всичко, което сте видели, ако сме отвън от Исус Христос, ние сме нищо.